Здравейте, приятели! Днес съм хоум офис и със следобедното кафе реших, че ми се иска да си запаля арома лампата с един от любимите ми аромати – съблазнителна малина. А това би могло да се направи със всеки един аромат. В случая използвам кокосово масло. Може да използвате всяко друго масло, което няма аромат само по себе си. Например, какаовото ще ви смени аромата. Затова е препоръчително да не е с много силен мирис. Така, от него ще сложим съвсем малко. Половина лъжичка е напълно достатъчна. Тъй като моята лампа е малка. В интерес на истината зависи колко ви е голяма лампата. Ето, това тук на камерата се вижда като много. Всъщност не е толкова много. Как да го покажа? Половина лъжичка е. Така. Сега ще си помогна. Така. Кокосовото масло няма значение какво е. И сега аромата. В случая аз слагам 20 капки. Но това е доста индивидуално и зависи от самия аромат и зависи от вашето предпочитание дали искате да е силен или не. Въпросната клечка от кибрид я използвам да си разбъркам хубаво маслото и аромата. То вече се е разтопило, сега ще ви го покажа. Ако не усещате аромата, ви съветвам да отидете в някоя друга стая или да излезете от помещението за 4-5 минути и да се върнете, тъй като понякога обонянието свиква супер бързо и си мислиме, че то не отделя достатъчно аромат и слагаме още и още капки, а пък то няма нужда. Сега ще ви покажа колко бързо се разтопи. Ето го. Аз вече го усещам. До около 4-5 минути ще ароматизира всичко наоколо. Ами това е днес. Надявам се да съм ви полезна. Чао, чао!